Той работи в нещо средно между библиотека и медицински кабинет. Има нещо средно между телефон и спешен център. И е нещо средно между лекар и човек за всичко. Защото към Христо Христов се обръщат хората от много околни села, за да им измери кръвното или за да си поговори просто с някой, ако той се чувства самотен. Ние дойдохме да си поговорим с него, защото знаем, че хора като него могат да бъдат за пример. Елате да го видим отблизо. Здравейте! Здравейте! Здравейте, доктор Христов! Приятели, да се видим, две дошли. Добре, заварили. Аз съм последен войкан от селко здравеопазване. 53 години тук се трудим, нали? Ами... Отиди младостта ни, ама поне си... Ама има защо. Да, да. Да дойдем поне... да си поговорим, добре, предлагам. Добре, добре, къде да седна? Тук ли аз? Да, къде ти като удобно, на преглед, да. Нали? Добре, да, да. Мога добре да използвам направо да ми кажете това, онова за моето здраве. Обаче аз съм впечатлена от техниката, която сте инсталирали. И сега аз имах хоби телефонията и зато и много работи съм го съчетавал. Нищо, че самият той е на 78 години и с митрална клапа на сърцето, тръгва при всеки случай и в сняг, и в дъжд, и в буря. Толкова е свикнал да бъде в услуга денонощно, че е монтирал един телефон от най-старите пред къщата си и го е облепил с мобилния си номер. Казва, че така хората са спокойни, че си имат спешен център. А кабинетът му е нещо средно между медицинска стая и библиотека. На едната стена легло, стойка за система и аптечка, а на другата – книги. Само да попитам сега аз. Да. А, магазин няма в селото, аптека няма в селото, не, автобусите да спряха в да селото, да, да, обаче доктор си имат. Ами имам от 53 години. Откъде съм тук, да. И не помръдвате от това място, откъдето ами, всички си тръгнаха. Не, просто след работно време няма къде да отидат и търсят тук спасение вечер. Плако обслужвам и двете села, нали, към практиката. Тези случаи, които са по-специални, ги препращам за уточняване. Тази първичната помощ, тук сте тук вие. Тук всичко, да. То направо като света е светих тук. Ами, всичко. Трябва ти книга за паразитология, да, всичко, има е да тук, да, в библиотеката. Трябва ти антибиотики или някакво да по-спешно лекарство всичко, тук. Да, да. Икона ти трябва. Да. Катетер да сложим, слага. Уши, ушни промивки правим. И клизми правим. Деца на лайко да правим. Всичко, всичко. Христо Христов е фелчер, завършил е медицинския институт през 1969 година, но вече 53 години има практика в село Велчево. Всички му казват доктора. Аз обаче тук не виждам компютър, ама едни телефони, за които трябва да ми разкажеш. Ами, значи, те телефони са... Ние нямаме вече централа, както имаш на времето. Един е с външната връзка, която има. Пациент като дойде, дига слушалката и тук ми светва лампа. Аз се обаждам и отварям, идва и си извършваме прегледа и така нататък. Нали? Това е ваше изобретение? Да, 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 да. Нещо като спешна помощ? Ами да, значи, ами да може да не тичам до всеки на врата, да го чувам кой, слага от и нататък. Като домофонна система, да, нещо? Да, значи това е свързано и тук, и в кухнята ни, или ако аз не мога да се обади, съпругата ще се обади, ако е там и... Тоест, вие сте на разположение, непрекъснато? Ами, да, тук е денонощно. Да? Боли ме стомаха нещо. Значи влизайте направо в пътеката навътре. Аз не отказвам. Просто такъв ми принцип, дори да и да съм уморен, да е късно, като е дошъл с проблем. Човека, което е нещо проблема, преглеждам го. 112, линейката, пращам го и свършвам ми се работата. Има една приказка, че благодарността към лекаря трябва и колкото спомена за болката. Някой така работа има, да. Но аз не изглежда на това нещо. През тези 53 години как видяхте, че се развива или по-скоро опада селото? Ами, опада селото. Аз ако се поставя нещата, когато 71 година дойдо, селото има 600 души. 600. 2300, сега сме към 100. 100 души? Да, да. Имали ли сте изкушение да отидете в по-големия град или не, в някое друго по-голямо село? Ами тук съм се доказал, нали, и с другото, както ви казах, обществената работа. От 71 година Велчо нямаха поща. Моята инициатива беше да открием пощенска станция. Открихме я и аз започнах това с телефонизацията. И радио редбата си, имам уличен говорител, аз се грижа за него, го поддържам, да работи, да озвучава и да всички хора да го ползват. Да. Много интересно ми стана това. Значи, съчетаваме едното с другото.
пореден с приятното. Като дойдохме и спряхме колата и чувам радио точка. Направо не мога да повярвам. Тоест Европа има един наличен капитал, който не инвестира. И докато ние не направим това, няма как да се справим с инфлацията. Имаше един човек, той малко не беше много добре психически, слагаше възглавница да затвори да не бъде толкова силно. Каква е мечтата ви за селото? Как да ви кажа, аз съм поначало човек идеалист и оптимист, но нещата на този етап не виждам как може да се възстанат. Като виждате колко милиона българи са навънка, тук къде речи няма къща, седа няма някои техни хора в чужбина. И дори при мен идват тук някои пациенти, които децата им са в чужбина и ги питам, ще се върнете ли, ама как да се върнем, какво да правим. Не виждате перспектива за сега на този етап. И другото, че, примерно, детето се родило там, да говорим, че от, както имаме с турско самосъзнание, то говори, нали, само езика, който е там, и турски. Български не го знае. Като дойде тук, те, при мен болно детето, то те ми превеждат какво се оправи. Да? Във Велчево сякаш времето е спряло. Няма училище, нито здравна служба. Докторът е един. Спешният телефонен апарат е на половин век. Медицинските прегледи се обявяват по радиоточка. Но хората някак си са се примирили с това спряло време. И се радват на това, че поне имат лекар, който да ги навестява. Айде да те видим как си. Къде ще набудеш? Долу? Ще те прегледаме да видим как си. Горе. Горе. Болките обадят и още не се обадят. Някои болести напредват доста, докато преди години медицината е по-силна сега, във всяко отношение, но мозъчно-съдовата болест, хипертонията почти стана масово. Диабета същото и са болести, които преди бяха по-редки, обаче много хора си имат диабет и не го знаят. Съвсем случайно по някои симптоми, аз имам глюкомерич тук и проверявам захарта и знаеш, като се получи 15-20, той не знае. Той коварно, защото той подкопава организма. Диабета започва, нали, взете от сърце, бъбрици, крайници, очи. И... Вие самият имате проблем с сърцето, имате сериозна операция. Значи, преди години, може би, един вирус, който изкарах, малко ми засегна митралната клапа. И пък всяка година, като дойде някой вирус, е там удърши и се наложи да отида и да я смени. Я смених, а сега съм добре. Благодаря. Ако бях го отложил, сега нямаше да съм на този положение сега. Може да ме няма. Дай Боже, до 100 и повече години да сте на този положение. Човек, между другото, не би ви дал годините, но младеете. Какво има тук във въздуха или нещо да дойда тук да живея? Не пуша, не пия. Нали? Ето и се падват тези спороци. Съветвам ги, ама не всички възприемат. А съветвате ли някой млад ваш колега да дойде да ви наследи няма след време? Няма кой да дойде. Той няма производство вече от над 20 години. Няма кадри. Свърши. Някой млад лекар? Не. Никой не е проявил интерес? Не. Абсурд. Няма да стане вече. Аз не виждам как ще се оправят нещата вече. Тя системата така е подеха, няма виновни за нищо, но... Никой не е виновен. Никой не е виновен. Не знаем как стана тази работа. Сега се чудим, що я докарахме до тук. И... Вие как си обяснявате? Защо я докарахме до тук? Ами, много хора попаднаха случайно във властта, които... Ако имах силата тези телефони да позвънят на някого и да решат моментално някой проблем, на кого бихте се обадили? Не вярвам на никого вече. Няма ден, в който някой да не потърси неговата помощ. Често му се налага той да купува лекарствата на болните от селата. Носи им ги с личния си автомобил, понеже автобуси няма. Това е той, това е призванието му и не го заменя за нищо. А ако млад лекар му поиска съвет, той му го дава да поема всичко със сърцето си. Няма връзка между селата, казвате, а има ли връзка между хората тук? Или тази гняв, тази незадоволеност емоционална ги мъчи? За гняв няма, но има едно затваряне в себе си и незаинтересованост от нищо, което е навънка вече. На времето правихме бригади, хигиенизирани българства, вече няма кой да излезе. Марите имат други виждания. А когато кмета прави мероприятие, нали,
музики, ядени, пиени, да там има хора. Има, да там пълна, салона е пълен. Ама като стане дума за работа, той вика, ми няма, няма кой да отиде. Така е истината си. Много добре ви разбирам. Аз като влизах тук в лекарския кабинет и отвън гледам каква хубава поддържана градинка има, кокиченца. Тя съпругата занимавате с работа. Аз няма време за там. Не. Моята работа е тук и ако нещо, бояджийство, ако някого стане малко време. Значи доктора и бояджия, съпругата му поддържа градинката пред лекарския кабинет. И кухнята, и банята, и той. Да. Да сте живи и здрави, и доктор. Да живи и здрави, че ма търпи. Аз си казвам, ами имаш една приказка. Ами като си ма земнала, ще ма търпиш. И тя ма търпи, който ма прави. А вашия живот как потича? Имате ли въобще личен живот? Не, не. Аз съм зависим от пациентите. Няма събота, няма неделя, няма работно време. Е, дори преди малко, въпреки всичко, аз имах други ангажименти, но трябва да ги променя. Дали да не завършим този разговор с някой пример от вашата практика, с който много се гордеете, да сте спасили човешки живот? Да, има. Има случай. Значи, един, който тук преминавате години, аз бях тръгнал за града, нали? И ми звънят, вече бях на разклон на 3 км. Един мъж получил сърдечен пристъп, нали? Припаднал, и аз веднага се върнах. Той беше в тежко състояние. Пулса почти беше спирал, кръвното... И почнах инжекции. Върнах се, нали, веднага за минутите. Спаси ми го човек, извиках линейка и си жив сега. Аз съм стигнал на този извод и вероятно ще ме подкрепите. А човешкият живот, крайна сметка, е това да можеш да дадеш. Да, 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 а не да чакаш да вземеш. Точно. И аз бях казал една приказка, че пациента трябва да огледаш в очите, не в ръцете. Нали? Докторе, аз така ще ви наричам, нищо, че сте фелшер. Така ми казват хората от край време. Те са свикнали, да. Те са си свикнали, да, и аз така ще свикна. Беше ми много драго, че седнах на този нетипичен преглед пред вас. И надявам се да сте все така здрав, до дълбоки старини. Не да мисля малко, защото човек има нужда малко е така да се усети, че ще, защото понякога викам да се прогни малко си като наказание тук. Защото няма работно време. Там пише, имам. Никой не го спазва. Всеки иска, едно леко приключете и да направим. Няма друго време, когато да дойда, върна се от работа, лише лекар го няма, той си отишъл и до тук аз какво да правя. На море ходите ли? И на време. При социализма. Сега няма вече. А на планина, на почивка, на кино? Не, не, не. Кино, телевизията. Радвам се, че гледате телевизия. Все пак гледайте отблизо, всяка неделя в 11, уважаеми зрители. И се радвам, че днес имах шанса да ви срещна с този много интересен и дълбок и чувствен човек. Защото това е важно. Да имаме емпатия към други. Да, аз винаги уважавам човека като човек. Не правя разлика какъв е. Нито от финансовата, нито от етническа природа. За мен той човек. Като дойди, трябва да му свърша работа. Благодаря ви, че се срещна. Радвам се, че ви се представих като последния войкан, но те ще си остана до сега. Те ще си останете до 100 години, така да бъдете, да сте живи. Благодаря.